Чакай, чакай. Да загасим. Гледай, какво е яко на тъмно. Ето бахте 30 минути. Добре. Пускаме звънка да... Здрасти, Стояне. Тази годината няма. Не ме хващаш с тебе да карам моята. Добре, айде. Кажи му здравей. Мара Стоянски, не знам да си тук. Кога си отиваш в България? Аз отивам в България на 16. Добре. Ще се видим, може би там, някъде около Варна, за Софка. Ако има желание, може и ти да дойдеш. Най-си е толкова. Той не ни е виждал. Той без това ще дойде на 16. Има ли друг това нещо, бе? Да. Зек. Кажи здравей на Стоян. Здравей. Ма погледни към камерата. Ма ти да ходи, спри го, че си много голямо място.